Дами и господа, този поздрав е специално направен от Исус машината. За жена му Сузана и неговите деца, за Стевка, Богомил и Пенка, за най-добрия Абгнат Шивачево. Исус машината и Тало, Леско семейство, град Шивачево, поздрав Керава, Медадеске, о Исус машината. Кай си Лески фоци най-мощно, Ромален ми фамилия, Мастарен, Тумане мусте, и Симан Будбари фамилия. Капа бара в Тумен, вали гърми на бизнеса, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнела Шивачево и Северна България. Ефтино лел, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Исус пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнела Шивачево и Северна България. О Исус машината те шунен сова керел, амен синям думо думе стейлеско, чаво от Богомиле. Оле си баре легендария таро, баро Шивачево бизнесмени, о баре думо како, баре Вилеско. Вали гърми на Богомил пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, вигна Шивачево и Северна България. Те шуне, о Исус машината.